хонорар, каква по-добра мотивация от това, за да покаже най-доброто от себе си и да се опита да изненада Кубрат Пулев. Букмейкерите го определиха за тотален аутсайдер. Коефициентите за победа на Самуел Питър достигаха до 13 срещу 1.03 за Кобрата. Изгледаше в най-добрата си физическа кондиция Самуел Питър на кантара. Там тежеше 122 кг и 900 грама, с близо 5 кг повече от последният му матч, който беше през октомври. Уникална атмосфера, невероятно усещане. Всичко живо около рига на крака. Специално излизане ще има за Кубрат Пулев. Нещо, което допълнително ще направи момента специален. Феновете винаги са вливали сила на Кубрат Пулев. Ще го направят и тази вечер. Три победи, 12 от тях с нокаут и една единствена загуба за Кубрат Пулев. След 7 години като професионалист и 24 мача, Кобрата се завръща у дома. На броени метри от зала Арена Армеец той стъпи за пръв път на боксовия ринг. Съвсем наблизо. В боксовата школа на ЦСК и спортното училище на армейците той прекара една голяма част от своя живот. От няколко години мечтаеше да се бие в София и тази вечер ще го направи. От тук започва неговият втори поход към световната титла. Точно преди 2 години Кубрат каза своята фраза "Продължаваме напред". Тази вечер на неговият път се изправя поредният кураж съперник Самуел Питър. Впечатляващо. Истински празник за всички фенове в залата и за всички българи пред телевизионните екрани. Ивайло Гоцев, менеджерът на Самуел Питър, определи Кобрата като национален герой. Той е човек, който вдига нашето самочувствие с своето поведение и с победите си на професионалния ринг. Невероятно шоу. Излиза с ямурлук Кубрат Пулев. Покрай всички хора, какво ли в момента усеща Кобрата? Дали се разтреперило неговото сърце от цялата тази атмосфера? Вълшебна вечер, вълшебна нощ за него и за всички, които имат честта да присъстват тук, благодарение на неговите успехи, които той постигна. Кобрата дебютира през 2009 като професионалист, а през 2014 се опита да стане световен шампион и справи се срещу най-доминиращия боксьор през последните 10 години. Владимир Кличко не успя да го победи, но в плановете на Кобрата влиза реванш срещу
По-малки от братята Кличко. Сега ще чуем и националните химни. Самуел Питър пожела за него да звучи американския химн. Той има и американско гражданство. Коврат Венков Кулев се прекръства веднага след националния химн. Той ще има подкрепата на феновете на брат си в неговия ъгъл, който традиционно го подкрепя. 12 тежки рунда срещу нигерийския кошмар. Това ще ни очаква от тук насетне. Съдиите Луиджи Боскарели от Италия, Йордан Езикиев от България и Жан-Луи Леглан от Франция. Лешияк Янковяк ще бъде рефер на тази среща от Полша. Разбира се, че са готови феновете в залата. Още веднъж ще бъдат представени боксьорите. През 2008 спечели своята световна титла Самуел Питър преди 8 години. Тогава нокаутира Олег Маскарев. Още в следващия си матч загуби короната от Виталий Кличко. В историята ще остане неговия първи матч с Владимир Кличко. В него Самуел Питър се вали 3 пъти в нокдаун на украинеца. А това беше и последният двубой, в който Владимир Кличко беше свалян в нокдаун. Коврата двукратен европейски шампион. Той реши да лъкънти европейската корона, за да се концентрира върху нова атака на световната титла. Вече на 35 години. До година през май ще направи 36. Ето го Тервел Пулев, който малко по-ранечко видяхме как спечели своя професионален дебют.
champion, fighting out of Sofia, Bulgaria. Ladies and gentlemen, here is Dubravka Pulev. Като в Древен Рим, феновете посрещат Кобрата с невероятни възгласи. Задължителните церемонии вече приключват. Сега на ринга ще останат само боксьорите. Ули Вегнер подава ръка на Родни Клиснер, треньора на Самуел Питър. Много коректно се държа Самуел Питър по време на събитията, предхождащи шоуто, но когато удари първия гонг, няма да има вече място за усмивки. Двама топ боксьори един срещу друг. Победителът може да бъде само един. Огромен залог за Коврат Пулев. Ако той спечели тази среща, ще стане официален претендент за титлата на Международната боксова федерация в тежка категория. Начало на двубоя. Влиза с главата напред Самуел Питър. Той е по-тежки от двамата. Прекрасен ляв прав на Кобрата. Един от неговите силни удари. Ще се опитва да скъсява дистанцията по-ниския Самуел Питър. Опит за мощно ляво курше на нигериеца. Не се получи. Ули Вегнер гледа внимателно. Отличен ляв прав на Кобрата. Търси тялото Самуел Питър. Пропуска нигериеца, но десния прав попадна под лактите на Коврат Пулев. Тактическите указания на Ули Вегнер влизаха малко по-предпазливи. Първи 2-3 рунда. Минутка от старта на двубоя. Самуел Питър доста активен, но опитва се непрекъснато да скъсява дистанцията. Феноменална публика в Арена Армеец. Още един допълнителен импулс за Кобрата. Пореден ляв прав се забива в главата на Самуел Питър. Апъркът малко ли всичко дойде той. Не се получи лявото курше на Питър. Предпазливо играе Кобрата. Неясно с силните черти на Самуел Питър, който има мощи в двете ръце. Размяна на леви прави. В Лас Вегас се готвеше за тази среща Самуел Питър. Андрея и Диана Ненова. Двете половинки на Коврат и на Тервел Пулев. О, какъв ляв прав. Десният пропусна за малко. Иска нещо да каже Ули Вегнер на Кобрата. Те са в тялото на Самуел Питър. Те са прав в главата. Добро начало за Кобрата. Много добре хвана дистанцията българина. Отлично движиш с крака. Още една от неговите силни черти. Калена в стотиците мачове, които той направи при аматьорите. Тръгна за ляво круше Самуел Питър, но дясната ръкавица на Кобрата беше на мястото си. Продължава левия прав да върши прекрасна работа. Дясно круше веднага като добавка. Тервел Пулев, както винаги, до своя брат. Ще помага във ъгъла. Много добър старт на матча за Коврат Пулев. Апъркът в главата на Самуел Питър и край на първата част. Отлични попадения успя да пласира Коврат Пулев още на старта на тази среща. Разигра се към края на първата част. Самуел Питър изглеждаше доста бавен, изобщо не виждаше откъде влитат тези мощни попадения. Рунд номер 2. Две жестоки десни кошета, след това и ляво. Няма право да удря зад главата Самуел Питър. Отделно направи още един удар след знак стоп. Може би на такива неща ще разчита нигерийския кошмар.
Не трябва да го пуска Кубрат в подобни попадения. Доказал е мощта на своите нокаутиращи удари Самуел Питър. Ляво круше на Кобрата. Добър ляв прав отново в целта. Прекрасно спазва своя тактически план Кубрат Пулев. На възможно най-подходяща дистанция стои. Точно в целта, ляв прав. Пропуска Самуел Питър. Дясно круше в главата на нигериеца. С спокойствие, с точност и с майсторство Кобрата доминира срещу бившия световен шампион. Кръв по лицето на Самуел Питър. Подута неговата лява скула. Рано пусна кръв на ветерана. Добър ляв прав на Кубрат Пулев. Отново в целта. Разпиляне гарда на Самуел Питър. Десен прав, след това ляв прав. Върви напред, като камикадзе Самуел Питър. Не е наказван. Изключително настроение по трибуните. Малко повече от минутка до края на втората част. Опит за десен крос на Питър. Втория беше много по-успешен. Това е шанса на Самуел Питър. Не се получи дясното круше на Кобрата. Близко беше. Прекалено бавен е бившия световен шампион. С този свален гард може много жестоко да бъде наказан. Разбита и носа на Самуел Питър. Не се получи десния прав на време, наведе главата си Самуел Питър. Продължава му Вегнер в движение да дава указания. Опит за ляво, след това дясно круше на нигериеца. Не се получи. Самуел Питър сега се обърна към Леша Кенкобяк. Не беше доволен от този чипшот на Кобрата. Ляв прав. Веднага след това още един ляв десен главата на Самуел Питър. Дясно круше. Питър отвръща с ляво круше. Удари гонга. Но атмосферата в залата е толкова шумна, че не се чуе. Време е за третия рунд. Самуел Питър не изглежда никак добре. Имаше сериозни разговори в неговия ъгъл, дали той да продължи матча. Може би нещо се случва с носа на Самуел Питър, който доста сериозно кървеше. Това е добра новина за Кубрат Пулев. От друга страна, нигерийския кошмар може би ще се хвърли за последно в този трети рунд. Тежки удари инкасира 36 годишният ветеран. Прекрасен ляв прав. Отново Кобрата изпревари Самуел Питър. Десен прав. Не се получи крушето. Много добра дистанция за пореден път. Показва Кобрата, че отлично си е написал домашното за тази среща. Ляв прав и в тялото на Самуел Питър. Обича да използва тези удари Кобрата. Сега нигерецът също показва, че владее удара с водещата ръка. Но е доста далече в това отношение от Кобрата. Замахва Самуел Питър зад главата. И това предизвиква гнева на феновете. Опитва се всяка възможност да използва нигериеца, когато е близко до Кобрата. Нищо не може да направи Самуел Питър, когато е на далечна дистанция. С лекота Кубрат Пулев го бомбандира с леви прави и движи с краката. Тотално свали своя гард Самуел Питър. Вече станаха по-бавни и неговите реакции. Сами виждате, продължава да кърви носа на Самуел Питър. Мощно дясно круше на нигериеца, който оправдава всички прогнози, че
Неговото време е приключило. Продължава да бъде опасен Самуел Питър. Посира няколко не лоши куршета. За тях трябва да внимава Кубрат Пулев. За тях предупреждаваше и Ули Вегнер. Ляв прав в целта. Отново и отново. Десен прав. След това и лява круше. Много бърза комбинация на Кубрат Пулев. Не се получи дясното круше без подготовка. Ето го още веднъж Тернал Пулев. Неговият треньор Борислав Бойджиев също е наблизо, за да помага. Много далече са предвидени нещата, които се опитва да направи Самуел Питър. Още един рунд, който върви много добре за Кубрат Пулев. Кръвта на Самуел Питър вече отпискала и неговите гъщета. Не се получи десния прав на нигериеца. Намираме се едва в третия рунд. Виждате как той е видимо изтощен. Край на тази част. Някакъв проблем за Самуел Питър има в неговия ъгъл. Не изглежда никак добре. Проблем с ръката му. Завръщаме се на ринга. Проблеми с Самуел Питър. Жестока болка в неговия десен лакът. Той се обърнал с гръб. Ще продължи ли матча? Не! Двубоят приключва точно в този момент. И Кубрат Пулев печели за пръв път народна земя като професионалист. Страхотен успех. Той направи каквото си искаше с Самуел Питър. Продължава да изпитва болка в десния лакът нигериеца. Изключителна радост за Кобрата. Това е неговата 24-та победа при професионалистите. 13 от тях са с нокаут. Взе скалпа на бившия световен шампион Самуел Питър. Изключителна радост за най-добрите приятели на Кубрат Пулев. Зарадва той феновете. Жалко, че Самуел Питър се контузи, защото този матч се очертаваше доста интригуващ и интересен, но нигериеца явно, че не можеше да продължи с този проблем отделно. Носът му беше разбит, лявата мускула също подута. Ще получи и още един шампионски пояс Кобрата към всички тези, които е натрупал до момента. Интерконтиненталната титла на Световната бокса асоциация в тежка категория. Още във втория рунд може би получи някакъв проблем Самуел Питър. Тогава хората от неговия ъгъл говореха за състоянието му. Опита се нещо да направи и в следващата част, в третия рунд, но просто с една контузена ръка Самуел Питър осъзна, че няма смисъл да бъде наказван повече. Сега и най-сладкият момент от тази вечер. Обявяването на победителя. Ladies and gentlemen, the end comes at 1 second into the round number 4. Your winner by TKO and the new WBA нокаут. champion from Sofia, Bulgaria, Kubrat Pulев. Прегръдки и за Андрея, която може би е изтръпнала при тежките удари, които стовари Самуел Питър. Те не бяха чак толкова много, защото Кобрата доминираше във всеки един момент от тази среща. Оздравяват се двамата. Постара се Самуел Питър да поизпоти Кобрата. Но си прилича, че най-добрите години на нигерийския кошмар са отминали. Може би ако тази контузия не се беше получила, ще да стане още по-интригуваща среща. Снимки за спомен. Калеза Орланд и Ули Вегнер, човекът, който каза, че Кобрата е готов за световната титла. Живот и здраве през 2017-та. Ще видим Кубрат отново в опит да стъпи на световния връх. А защо не? Този връх да бъде изпечен точно тук в зала Арена Армеец в София. Изключителна атмосфера. Хората тук, които станаха свидетели на тази битка, заслужават да видят Кобрата като световен шампион. Бъдете сигурни, че и той го иска. От тук да сетне
Много ще се коментира какви ще бъдат следващите стъпки, но едно е сигурно. Коврат Кулев вече е официален претендент на Международната боксова федерация. Това означава, че през следващата година той ще има възможност да се бие с шампиона, който в момента е Антони Джошуа. А следващата седмица може да има и друг носител на титлата, ако Ерик Молина успее да хвърли голямата бомба. Всичко това може да проследите в ефира на Диема Спорт 2. А сега е моментът, в който Кобрата да се порадва на своя триумф. Изключителна победа за Коврат Кулев. Един от най-бързите нокаути в неговата кариера, въпреки че причината беше контузията на Самуел Питър. Андрея и тя очаква своя момент. Браво, каза тя на Кобрата. Спас Генов, дългогодишния. Може би най-добър приятел на Кобрата в националния отбор на България. Двамата неведнъж са делили една стая.